Здравейте, скъпи приятели! Вече разбрахте как рейки може да влияе на живота ни, да ни помогне за здравето и личностното развитие, да привличаме изобилие и да сбъдваме мечтите си. Сега ще разберете как да започнете да практикувате рейки и как да научите всичко необходимо, за да използвате тази енергия в ежедневието си. Рейки не е нещо, което може да се научи само чрез четене на книги или пък гледане на видеа. За да усвоите тази енергийна практика, трябва да преминете през специално обучение с квалифициран рейки мастер. Мастер, това е учител, който ще ви води през процеса на инициации. Инициация, това е настройка, посвещение в самата енергия рейки. Именно по време на тези инициации се предава енергията, която ще ви позволи да започнете да използвате рейки на практика. В моята академия ще намерите не само основни теоретични знания, но и видео рейки терапии, които съм подготвила специално за вас. Те са заредени с рейки енергия и можете да ги използвате, за да се свържете с енергията и да започнете да я интегрирате в ежедневието си. Това ще ви помогне да започнете да практикувате рейки, дори без да сте преминали през всички инициации. Но със сигурност е най-добре да продължите с обучението и да се запишете за курс. Този курс той ще ви въведе в основите на рейки. Ще ви помогне да започнете да използвате енергията както за себе си, така и за вашите близки хора. Сред инициациите ще можете да работите и дистанционно, благодарение на силата на енергийният поток, който не е ограничен от разстояние. За енергията няма разстояние.